Срещата ще бъде първа в историята на Верея в Б-група. Домакинството с септември си метли ще бъде и дебютен официален матч на цел на Верея за новия наставник господин Мирчев. През този сезон тимът ще залага предимно на млади футболисти. Съдийската комисия към Българския футболен съюз назначи за главен рефер на матча Стоян Денев. Ще му помагат Даниел Ников и Енчо Енчев. Билети за матча ще се продават на каса, намираща се до трибуните на стадион Трейс Арена. Входът за домакинския матчи е на 3 лева.